Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите ви. Мирослав Алексиев и Гюркан Реджебов задават горе-долу един и същи въпрос. Защо подскачат автомобилите през 2022 година? На какво се дължи този негативен ефект? Аз мисля, че още по време на тестовете в Барселона до някъде, може би, отговорих по тази тема, но все пак, тъй като има наистина голям интерес към това много неприятно за самите пилоти и поведение на колите, трябва да му обърнем специално внимание, защото и в Бахрейн по време на последния предсезонен тест видяхме подобно недобро поведение на част от болидите, другите се държаха доста по-добре. Значи причината за тези негативни ефекти е свързана с новата аеродинамична конфигурация на автомобилите. С това, че реално под пода има така наречените тръби на вентури, т.е. има особено оформяне на самия пот, на плоскостите, вертикалните плоскости, които разделят отделните въздушни потоци, така че да се ускори въздуха под автомобила и да се създаде подналягане. Тоест тогава, когато скоростта на въздуха се увеличава, му пада налягането. Това е закона на Бернули. Така че в тази, как да кажа, чисто физична страна на въпроса има естествено много важни детайли, които са свързани с това, че въздушният поток при определена скорост, при определен натиск на автомобила се откача, отлепя се просто от плоскостите, към които се придвижва, създава се един турбулентен вихров поток, той леко повдига колата, следващия момент въздуха отдолу отново се прилепя към автомобила, той пак ляга много ниско. Това става при движението на правите, особено когато пистата има някакви неравности, тогава леко автомобила просто чисто механично се променя разстоянието между пода и асфалта. Оттам влиза различен слой въздух, който създава тези неприятни ефекти. На времето автомобилите имаха едни пластмасови престилки отстрани на кутиите за радиаторите, които играеха тази роля да затварят въздушния поток под пода, за да може той да се ускори, да се създаде това притискане. Сега всички са с много особено оформление на подовете, особено в задната част от средата на колата към задните гуми. Има различни фуги, детайли, много интересни малки лайсни, които да създадат точно подобен тип вихър, който да не позволи на въздуха да влиза под автомобила. Част от колите слизат и по-ниско към пистата, за да се създаде напълно това чисто движение на пода, но не при всички се получава. Сега Матия Биното каза още на теста в Барселона, че всички малко са подценили този негативен ефект от работата на колите крило, както на времето ги наричаха, и че сега трябва да му обърнат малко внимание, но всичко това ще бъде решено. Фредерик Васьор също каза, че той очаква още за първото състезание да няма изобщо подобни проблеми. Всичко това до някъде го описахме в последния брой на списанието ни, което вече го има и на хартия, и е по будките, така че тези неща според мен ще се изчистят, но при едни отбори малко по-бавно, отколкото при други, ще създадат проблеми. Видяхме, примерно, че Мерцедес имаше подобен негативен ефект на движението си и по време на теста в Бахрейн. До някаква степен на това се дължеше и малко по-ниската скорост, която те демонстрираха, защото този проблем може да се реши по много начини. По-твърдо укачване, което обаче те прави малко по-бавен в завоите, или да повдигнеш малко автомобила като цяло, за да има един и същи слой въздух, който да се движи под колата, тогава също губиш малко пък скорост на правите, защото 1 мм по-високо или по-ниско разположено шаси на някои писти, зависи от конфигурацията, от броя на правите, може да донесе до една десета разлика в обиколка. Така че тези неща са много, много интересни. Аз не бих казал, че са подценени, по-скоро, тъй като да, предварителните изказвания и изследвания бяха свързани с това, че тъй като колите се разработват в аеродинамичен тунел и в CFD среда, може би не са проявили тези ефекти, които видяхме на пистата, но пак казвам, това е съвсем естествен процес на
движение на въздушния поток, но според мен той ще бъде наистина ликвидиран при всички. При някои обаче, може би с цената на малко по-ниска скорост на автомобила като цяло, да видим по какъв начин точно ще бъде ликвидиран при едни, при други, количеството гориво, как ще влияе върху тези автомобили, увеличаването на теглото им с още 3 кг, за което всички се разбраха. Много-много са нещата, които могат да окажат влияние, но един процес на подскачане, който бяхме забравили, се завърна просто във формулата тази година. Но, действително, съм склонен да вярвам на хора като Биното и като Фредерик Васьор, че едва ли това ще ги спъва много в настоящия сезон във Формула 1. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.